Така, това е моят рожден ден на 36, а сега вместо мене, аз ги духнах свещите, ама сега Марти ще ги духа. Айде, Марти, ще можеш да ги духнеш тази свеща? Да. Наистина ли? Да. Добре, я да видим, дали ще можеш? Браво, бе, браво, бе, хе-хе-хе. Голям човек, бе, голямо нещо, бе. Двете на един. А, и двете на един път, аз не можах. Браво на те. Аз мога. Ти можеш? Да. И сега ще има и торт или по-интересно от духме същички? Още един да ви дам. Още един път искаш, добре? Айде още един път. Без наистина. Чакай сега. Така, приготви се. Готови. Старт! Дайте бе! Ама да бе! Браво, браво! Не можах да се сплъна. Не можа да се сплеш. Няма що. Искам още един високи. Няма що. И тази е духа за това. Добре, айде вече да ядем, че изсъхнаха вече портокалите, бе, виж. Да ти чадеш с киви. Масаж ще ти помогна. Може ли да чакай? Може да... Добре, не само ще гледам. И давате един духа. Так. Ям как ги духаш. Покажи ми. Браво! Браво! Един път. Один път ми духа. Добре, сега вече няма... Да. Сега ще кажи на баби на дедо да дадем. Те отдавна са духали свещи, искаш? Айде сега дедо да дойде. Дедо, първо си ти. Дедо на 63. И майката, и тя после. Айде всичките. Дедото на 63. Чекай бе, не толкова ли? Не на 63 лъж. 64. Нищо едно обратно. Айде сега дедо Ангел, давай. 3-4. Браво, бе! Yes. А сега бабата е наред. Айде, бабо! Баба не духа. Ле. Дения ден на тате, баба и дедо ще духа. Баба, дали може да дали може да други? Баба, не може. Я не може да. 3, давай! Браво! Зачита се, нали Марко? Зачита ли се? Да. Добре, айде ръкопляскания. И сега мама. Айде, мамо, минава там. От тук да добре, айде. Не уважаваш, защото да минеш от другата страна. Да се гледа колко става рожденик. Айде, минава Айде, там. бе. Да може да дадем от себе си, от глупости на друга. Все се не наяла. Ето я. Все се не наяла. Браво! Смеял съм се. Сега още един банази. Последен път и ще ядеме. Да. Още един пазлар. Знам, те бе, чакай сега. Чакай малко. Добре. 1, 2, 3, давай. Духай! Браво! Ябарабаду. Мартин най-бързо. Сега, понеже да ме ми рожден ден е на вас, аз за първи път и за последен път пак съм аз. Да, какви са ми ръцете? Пак ли аз, тате? Да. Добре. Виж сега. Колко силно ще запали ми телефона да. Браво! Добре, хайде. Браво, Ето. Кажи, че ти рожден ден, тате. Честит рожден ден, тате Иво. Да си живи за много години.